Днешният епизод ще влезем в ролята на работник на име Гордън, който се взема с задачата да изключи антена в старо телевизионно студио, което пък започва да излъчва стари епизоди на отдавна забравеното куклено шоу My Friendly Neighborhood. Но какво се случва в тази стара телевизионна станция? Какво наистина се е случило с многото създание, живеещи вътре, след като шоуто беше спряно от ефира преди толкова години? Ами, днес ще започнем да разгадаваме тази мистерия. Мога да ви гарантирам, че ще ви хареса, защото е от типа на съседа. Има история, има страшни моменти, има пъзели и много препятствия. Като днес започвам с първият епизод, а ако ви хареса и пръснете тежко лайк бутона, ще направим поредица и скоро ще гледате втория епизод. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане! Какво се случва? Okay. Oh. Last job of the day. What's this one about? Mm-hmm. И да слизаме. Disable the antenna. Майко мила. The last job of the day is always the worst. Дам. Трябва да изключим антената на този хотел. А това ми се струва доста височко. Откъде да започнем? Можем ли направо да влезем? Дап. There's an elevator. Maybe it still works. Добре. Да бе, ще работи. What on earth? Какво? Is this glue? Абе, само и лепило не е. Това ми изглежда много опасно обаче. Айде. Okay. Това е интересно. Какво ли ще излезе от тук? Еха. Raise the curtain. Bring up the lights. The neighborhood is coming to town. Hello. I'm here to disconnect the antenna. Television's heartbeat has returned. A spirit of cheer brightens every child's eye. The cry goes round the kindergarten class. The neighborhood. The neighborhood. Този мъпет добре ли е? I'm here to disconnect the antenna. I am Ricky the Sock. Your television will never be the same. Hold on. Did you say disconnect the antenna? Uh-huh. Yes. Oh my, no. You mustn't do that. That would be a catastrophe. Deliver. It's broadcasting over the news. The news? No, trust me. The antenna is just fine as it is. Doesn't need any disconnecting. Tell you what, you wait here and I'll... I'll get you some... Това се повърне! That wasn't pleasant. I'm gonna take a sec. Лоп, прибра се. Okay then. А какво изплю? Stage 4. Добре. Взимаме тази key карта. That was special. Да. Аз бих казал така. Не мога да скачам. Тук може да си взема нещо. Не, няма да давам пари. Еми, добре е да се запътим към Stage 4. Това
А го крадем. А, всъщност то още едно липсва. Така че няма да съм първият, който е откраднал. А, предполагам нагоре. Оле, майко. Тук става страшничко. Това е Норман. Джумбък. Ленард. А тук има някаква врата, която е заключена обаче. И тук е заключено. И аз като гледам ще трябва да изляза отново отвън. И добре. Явно този Stage 4 не е в хотела. Айде. Let's go. Това преди имаше ли го? Боже мой! Тук са нарисували поле за дама. И има някакви... патешки стъпки? А, не, защо винаги трябва да има патки в игрите? Това тук трябва да го активираме по някакъв начин. Тео... Sound Stage. Сигурно този Stage 4 е насам някъде. Да. Ето го 4. Тук няма нищо за вземане, значи направо отваряме тази врата. Штрак! О! Какъв беше този мрак, в който влязох? Еме, тук дали ще открием нещо. 5 стотинки. Които ще ми трябват явно. Тази пишеща машина няма нищо интересно. И тук вече разбираме за самата телевизия. My Friendly Neighborhood. Което е базирано на пъпети. Точно онзи пич, който не искаше да се разкара. Добре, взимаме го това нещо. Да видим насам. Нещо се мръдна. Това го чух, но не го видях. Не ми се иска да отварям тази врата. Ама ще трябва. Раз, два, три. Hey yo, I'm Norman. I'm Hello? A really normal guy. Is anyone there? I just kinda show up with your friendly face in the background. Sometimes I get some lines to recite to. Прави, бе? Let me show you. Ехо. Wow! Абе, притесняваме, често казано. Пиче е побъркан. Аз на къде трябва да отида? Насам? Още е нещо побъркано. А това тука живо ли е? Умряло ли е? Още една стотинчица. Нямам фенер. Не мога ли взема една тръба и да го убия той? Чакайте, червено е. По-добре да не минавам на червено, че... Той е пъпет е бъгнал. Чайте. Оле, леле, майко! Това ме подгони. Аз обаче така и не намерих ключ там. Дали мога да се върна? Не ме убивай. Какви звуци издава той чудо, бе? Пич, какви наркотици си, бе? Няма ключ тук. Махам се. И започвам да лутвам насам. Това е отворено. Взимам това.
Ау! С това нещо мога да регенерирам кръв. Добре. В момента сме в бекстейджа. Туалетна. Намерихме тиксу в нея. И нищо друго. Отваряме тази врата. И сега най-вероятно ще цъпнем точно на сцената. Такова предчувствие имам. Не. При някаква откачалка съм. Предполагам, не мога да премина покрай него. Не. Аз вместо да се качвам нагоре, аз излизам надолу. Тая антена... Май скоро няма да я премахнем. Мога да се обръщам бързо. А тук ще го разбрах като контрол. Имаме и карта. Която обаче в момента не ми помага по никакъв начин. Добре. Това мога да го взема. Супер. Получих и ачивмент. Ключенце! Ама е заключено! Как да го отворим? До сега го търсех, пък и сега е заключено. Ай, моля ти се. Няма ли някъде дарт стреличка? Да отсера това тука. Демит. Я да се върна. Може би с ключа мога да изшибам онзи по главата. Мъпет гаден! Изсъхни! Мога да ги завържа. Та игра е брутална. Така. Сега пак къде влязох. Сейф едно. И хил. Добре. Правим сейф. Плащаме си за сейфове. Въй, стига бе. Че сме направили кръг от тук. Така. Насам някакво. Да. Но този мъпет трябва да бъде унищожен ся. Не! Захапаме. Не знам кога да удрям. Аха. Нямам повече тиксо обаче май. Нап. Трябва просто да премина. А да го вземам. Да отварям и да влизам. Ама се върнах тук. Не трябваше ли да взема ключ от някъде? Той ключа най-вероятно е тук при нея. Или при него. И трябва да го опаткам. Добре. Харесва ми идеята на играта. Но това не ми харесва. Трябва ми по-силно оръжие. Брато! Чакай. Не успях да се хилна. Трябва да се науча да се бия. Дано намерим по-добри оръжия в последствие. Така. Добре. Стой. Тука. Отваряме това. Как да го изшибам, бе? Ей, гаден мъпет! Добре, изсъхна. Взех нещо от тука. Нещо друго да има за вземане? Ах ти, изсъхнал мъпет! Мътните те взели. Така. Това е заключено. А ние какво взехме реално? What? Сигурен съм, че взех нещо.
Готино ли ти е да си вързан? Готино ли ти е? Трябва да намеря дарт стреличка. Ай, това е заключено. То по-скоро тази врата да отворим и автоматично ще на... автоматично вътре сигурно ще има дарт стреличка. 3 hours later. Да се върнем още малко назад. Всъщност, къде беше това? Някъде друга да имаш още един мъпет. Аха. Супер. Лека бълък. Да видим тук какво има. Опаля, слизаме надолу. Анимация. Нещо ще стане. Оръжие? There you are. Олеле, Рики. Don't toddle off again. I've got some snackaroos waiting back in the lobby. Hey, what's going on here? Your puppet friends are attacking me. Да. Oh, are they? How embarrassing. By the way, what's your name? Не, не го казвай. What? Your name, your moniker, your handle, your nom de plume? It's Gordon. Gordon? Защо бе, брат? What a beautiful name. I could say it all day. Gordon. Gordon! Gordon! Is this a gun? Does it work? Oh, my, that's where I left that. I was looking for it. Не, пипай, гаден мъпет! Fine. If you're gonna go gallivanting all over the place, then at least watch out for Pearl. Pearl? You know, the enormous bird that crushes people. Don't get on her bad side is all I... What was that? Някакво гигантско пиле, това не ми харесва. Okay, let's do this. Порям оръжие вече. Дайте взем та бележка. Hey, friendly, friendly, friendly. Майко мила. I'm trying to go to town. I wanna... I wonder... Олеле. Burn your health a bit, huh? Добре, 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 добре. Поне имаме пушкало. Ей, с това вече мога да оцеля мишенката. Само че трябва да си намирам, предполагам, такива ноутчета, да. Добре, идвам насам. Този още си един запечатан, тук пича и си лафи. Не знам за колко време важи това тиксо. Но дано е за повече. Айде, бам! Опа! Взех го! А този ключ за къде беше? Аз забравих вече. Виж ли си? Аха, за син кръг. Имаше такава врата малко по-назад в коридора. Мале, тая разпадках направо. Така, влизаме тук. Дано има листчета, за да мога да си заредя оръжието. Той гонг, предполагам, трябва да го ударя. Или пък не. Не знам. Пица! Майко мила, колко много храна има тук. Китарка. Оу. Още тиксо, супер. Мога да се улесня. Това няма ли как да го срежа по някакъв начин? Нещо, ножичка, ала бала. Не знам, преминавам към тази врата. Тайна? А чит unlocked? Какъв чит? Искам да знам! Това не мога да го махна. Добре, излизам навън. Тази сега ще е станала, нали? Така. Нека я залепим. Красота. Това какво е?
Оп! Още айтеми. Супер! Чакайте да отида да направя един сейфче. Доста неща направих. Сейфче. Штрак, штрак. 3 hours later. А! Има още една врата с син кръг. Би трябвало да мога да я отворя, да. Какво има тук? Ей, това тук вече стана... Това приказ най-вероятно. Патрони виждам. Това е заключено. Я малко по-стърничу така да мина, това е отворено. Да разгледаме. Къде се набутах? Аха. Чайте първо да разгледаме за луд. Заключено. Квадрат ни трябва някакъв. Добре. Еми... втурваме се да го търсим. Идваме нагоре, идваме и насам. Да видим какво се случва. Оу. Той чук на снимачна площадка и изведнъж ще стане някакъв фал. Ръчка. Какво ли ще направи? Аха, отворихме си вратата. Добре. Време е да се върнем и да потеглим на другата страна сега. Тия странни звуци ме притесняват обаче! Въй, какво е това, бе? Майко мила! Изкара ми акъла! Та побърканата се появи тука. Отваряме това. Оу, мога да скоча долу, добре. Правя го. И сега ще има бой. Какво става, бе? Ай, той е много здрав, бе! Ай, умрях. Въй... Той пич 100 пъти го изстрелях. Включи още патрони. Само че той ключ за къде беше? Не мога да го вържа. Така. Това беше отворено. Нататъка няма дръжка. Този ключ. О, проработи! Летърблок. Доста интересно. А, това пиле обикаля от... За малко. Долу. Патронки. Давайте насам. Докато тази спи. Ох, това не го оцелих. Аре бе! Лягай бе, бълък! Добре, най-после. Насам какво можем да намерим? А! А патрони ли трябваше да са? Шелс. Нямам идея за какво служат тия работи. One way. Озовах се в пицарията. Тук някъде ми даде да инспектна нещо. Аха, листа хартия, ясно.
Това има ли значение? Май няма. Идваме насам. Като... Оу... Е, бекстейджа. When I'm feeling happy, I eat watermelon. When I'm sad, I eat leftovers. When I'm confused, you're all for the Lagay! Lagay! We can teach them! We can teach them! Майко мила! Взимаме и това. Вече имам две такива букви. Да проверим какво се случва на тук. Патронаж. Това ме видя май. Не, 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 не. Аре бе, разкарай се! Мали! Къде го изпратих? Най-вероятно ще ми трябва кроубар за това нещо. Качваме се нагоре. Ох, това е побъркането, откъде се появи. Чай само да видя какво има насам, преди да продължа нагоре. Да, и това не мога да го отворя. Айде, разби, ненормалник! Лягай, искам да паднеш долу! Долу! Айде! Мале, къде го изпратих. Насам мога да дойда. Тук трябва доста да ресърчвам. Има врата. О, аз съм имал такъв ключ. Всъщност. Топич спи. Буква. Дали ще се събуди? Stupid puppet. Да. Ужас. А, това са съживили, бе, брат. Добре, аз горе-долу. Разбрах как да ги дрънкам с той нещо. Падай, падай. Не мога да го изблъскам. Не мога да го отворя. Преди да тръгна надолу, нека видим насам какво имаме. Още такива работи. Въй, това е нещо огромно. Тиксо, супер. Мога да си завържа някое пъпетче. Ама се чудя дали да бъде изобщо тук завързано. Още една касета, само че тази не е чийт касета. Излизам, сега то няма да ми пречи повече, а той вече го няма даже. Красота. Слизам надолу. Слизаме насам. А, ние вече бяхме тук. О, не! А, прецаках се! Мога ли да вляза от тука? Да. Въпреки, че тук не съм бил. Нямам ключенце. Патрончета. О, хилче. Което не е зле да използвам. Ето така. За да съм с хелти. Имам ключ за тази врата обаче. Какво ще открием тук? S буква. Тръгваме нагоре. Дано не е заключено това. Не е. О, имаме сейф. Правим сейф.
Штрак! Нямаме нужда от хил, така че няма да го използваме. Нищо няма да оставам тук. Още тиксо. И сега трябва да се върна там горе. 3 часа later. Добре, не отваряме това. Патрони. Барабани, буква М. И сега вече бъгнах. Защото пак лутнах всичко уж и нещо съм изтървал. Единственото нещо, което не харесвам в тия игри. Пак ти динозавъра. Ай, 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 ай! Долу! О, не. Тук трябва да редим букви? И една липсва! Аааа! Не! Я буква ми липсва! Нещо съм изтървал. А, патрончета. А, дали мога да го убия? Не. Къде? Това го отворих, нали? Да. Някоя сграда. Абе! Онези горе нямаха ли такива? Риба съм сигурен, че видях някъде. О, не, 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 това ме подгони. Да, но спре да ме гони. Да, той това го е имало. Това най-вероятно отваря вратите. Не ми се губих елт, затова. Давайте да го разпукам така. Ой, ти ли бе, брат? Let's be excellent. Let's be excellent. I can spew all sorts of things. Добре, паднаха. Но загубих доста патрони. Гъба. Лукче. Къде имаше риба? Не знам, добре. Дайте тогава първо лукчето, после гъбата. Лукче. Оле ле, майко! Не ме изяждай! Ето, отвори се. Патрони. Така. Оле ле, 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 оле ле. Помислих, че тръгна към мен. О! Буква! Май сме готови с пъзела. Тъкмо няма да се налага да търся останалите. Така. Да видим какво ще стане, след като сложа и тази буква. Раз, два, три! Моля! Моля! Писмо! И дори не мога да го отворя! Може би трябва да го пусна в почтата? Аха! И взимам това. И ноут. Да. 100%. Само че коя част? Това тук. Не, рум Б. А, то това, което е червеното, ми показва, че не съм го минал. Това е много, много яко. Ето, взех стотинката и ми пише, че съм го минал. Мале, аз ако знаех, нямаше да се бавя толкова много. Ето, тук някъде. Ето тази врата най-вероятно. Не. А, рибата, ето я къде е. Ай,
Какво има тука? Патрони сигурно. Да. А, показа ми, че съм минал всичко тука. Добре, значи трябва да се върнем назад. Към изхода. За сега това, което виждам от играта, се я направили прекрасна. Единствено, малко време ти трябва да схванеш какво се случва в началото. Тези дали са се отлепили вече? А, не, още са вързани, добре. Ние май тук не можехме да влезем, не, тук бяхме. Тук можем да си направим сейфче, нека го направим, въпреки че наскоро дадох пари за сейф. А, тук имало парички. Ами... Този момент всичко тук е минало, така че най-вероятно трябва да изляза отново навън и да се върна към хотела, предполагам. Така че това ще го запазим за следващия път. Надявам се играта да ви е харесала и да ви е станала интересна, защото лично на мене супер много ми хареса. Така че пръстете тежко лайк бутона, напишете долу в коментарите дали желаете поредица на нея и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!